зрят това нещо, че ние ще затворим града. Това наистина трябва да бъде спряно, извинявайте. Да. Сега е момент. Ники, около нас хората имат страшно много въпроси. Трябва да кажа, че вадим се много активни. Предаването върви към края. Да, започваме веднага с въпросите. Конкретни, кратки, моля ви. Добър вечер първо на всички. Искаме един конкретен въпрос. Да, бе, вечер е добре. Минахме го Бойко Борисов, който каза добър ден. Как преценява усвояването на евросредствата за Варна? Варна се сравнява с община Белослав по усвояване на евросредства. Бърз въпрос от вас. Добро утро. От мен е един кратък въпрос към господин Йорданов. Господин Йорданов, най-красивия панорамен път, който е за варненци и всички туристи към Златни пясъци, е затворен от вече никой не си спомня колко години поради свлачището на Трифон Зарезан. Какво прави общината или прави ли изобщо нещо, за да може ние всички да го използваме и да, супер, да си е по предназначение? Конкретни въпроси за златните и еврофондовете. Как сте с усвояването на евроинвестициите? Защо Белослав ми надминава? Вероятно се спомняте, че 2009 година август месец, когато беше тук на посещение премиерът Борисов, той обяви за свой приоритет преодоляване на свлачищните процеси в Трифон Зарезан. Как пък август месец е намерил време да посети Варна, бе? Точно август месец. Да, и то по средата на август месец, защото тогава е празника на нашия град. Да, правилно. Свето Успение Богородично. Точно в продължение на този ангажимент, който не е по силите на един град, тук говорим за стотици милиони лева, най-вероятно. За пътя говорим. В момента ние сме изработили цялата документация, която ще бъде пусната в действие незабавно, когато получим потвърждението на двамата министри. Министър Дянков и министър Плевнелиев, че тези проекти ще бъдат финансирани. Момент, от тяхно име. Можете ли да се ангажирате? Разбира се. Само няколко думи. Август месец, защото атаката на варненските депутати беше неотразима за това положение, тъй като над 10 години най-красивият край морето път е затворен за варненци и за туристите. И нещата са доведени вече да предстои обществената поръчка за проектирането. До няколко дни ще се получи писмо от господин Дянков за това, че парите са осигурени за проектирането. И пускаме проекта, след което пускаме обществената поръчка, проекта, и тогава ще видим какви така, пари ще струва. Срок на изграждане 8 месеца. Реплика за евроинвестициите. Защо Белослав има колкото Варна, питат хора. Разбирам сравнението. Той пета на Белослав, не го ли арестуваха и го осъдиха? Но Варна е в челото. Условно, да. Ако не сме първи, то с много труд може да бъдем втори, но не по-назад. Наследва в усвояването на европейските средства. И цитирам веднага. Подадени за 108 милиона лева, одобрени за 45 милиона 869 хиляди, в процес на реализация 24 милиона, приключили 18 милиона, в процес на оценка 51 милиона. Извършени 63 проверки, включително и от ОЛА. Имам пълна информация. Така, и въпрос имам към вас, защото това е финала всъщност на предаването. Вие оставате ли в битката за нов кметски мандат? Във Варна това е така. От големите интриги във Варна. Аз се кандидатирам сам. Този въпрос, вероятно, събра немалка част от присъстващите на днешното предаване и голяма част от аудиторията пред телевизорите, но със сигурност моя отговор ще се забави. Аз преди малко в личния си разговор пред вас заявих. Аз самия нямам отговор за себе си на този въпрос и мога да кажа, че в себе си съм и без повече поглед навътре 50 на 50% търся реалния отговор за себе си. И ще го съобщим. Откровенно казвам. 50-но ще има решение. 50-но ще има решение. Добре. Утре, само искам да кажа, да успокоя варненци, утре гореща точка продължава тук от центъра на града. Пак ще имаме гости, пак ще имаме теми. Вие формирате дневния ред. Кажете ни каква искате да е темата утре на предаването и тя ще бъде такава. Днес стана пристанището. Малко уделихме време и за култура. Мисля, че утре културата ще присъства по-солидно в гореща точка. Благодаря на моите събеседници, които приеха да участват тук и показаха, между другото, открити чела да се явят заедно с хората на разговор в центъра на града. Завършвам гореща точка отново с това, което казах. Варна си е Варна. Нещата тук не